ви български, просто някой да прави. Това е един от моите survival, където бях тук, съм играл преди. Опа, извините. Искам да ви кажа, че тук съм играл преди. Имам и доста диаманти, да знаете. Ако искате сега ще ви ги покажа. Ето, че 4 стака и 3 диаманта. Искам да кажа, че вече не съм приятел на Медус и не искам да играя с него. Той са моята книга на 2/3, просто съм че пак гейма, защото някой път съм трябва да бъда пък някой. Видео ми се пада да се пусна в пустота. 1000 пъти ми се е падало да се пусна в една пустош. И трябва на гейма да отида на някъде хубаво или да се читна малко дърво. Може да го читнах, и ще го правя с тот. Бях и умрял един пъти. Не, такова се казва. Умрях и... Кога се прави? Кога стана? Остана. Както да е малко хора. Читнах си книгите са две, бях поклятата пак. Бронята не знам. Не съм гледал се толкова, но и чакнах на това следва. Не знаете, че не трябва да се експи почники. И тя си ги читнах. И чикните правило, не знам. Те бяха бонус честани. Ето. Една книга Огнен аспект. 2. Искам да кажа повече с Медус, не съм приятел. Не искам повече да се абонирате с него. Моля той постигна 10 абоната или повече, не знам. 100 не се спря да ме дразни. Не мога да играе с меня, играе с някакви други тъпанари, дето ме интересуват. Не мога да играя аз него, но вече не ме интересува Медус. И да знаете, аз вече снимам и аз по-често. Пък той е специален клип са... Няма нещо, специален клип просто. Само бих искал да ви кажа, не се обидирайте с Медус повече, защото той е постигнал успеха си от мене, като нали знаете, аз му давам успех да се абонирва винаги да се абонирвате с него. И това е специалният клип, защото бих искал по-късно, като го спра начало и го кача. И после ще снимам на някой мултиплеер гличка или на... хора си, аз си помисля, или на PvP България, ако намеря шанс. Да видя. Не мога да ви кажа хора, но... Ще се види иначе. Са помишли. И Медус повече не се абонирайте, не съм приятел. И моля, ако искате се абонирайте, ама да знаете. Защото клиповете не му са готини, защото само той не може да разбере нещо ялко. Как ги прави, например, готини. И някой път може да пусна някакъв сървър да се подсъкам малко с PvP или с някой мой приятел, не Медус. Но са супер, ама вече с Медус не сме приятели, така че моля, не се абонирайте, само ако искате или ми пишете в коментарите, моля, върни Медус да се абонирайте. Да му споменаваш клиповете, защото твоите са готини на неговите. Ако искате, това пишете, ако не искате, не знам. Но просто това е специален видеоклип, който искам да ви кажа само защото и ако се абонирате с него, пак ще казвам клипове, ама не чак толкова често, защото ви помагам чак толкова на Медус. Аз си проверявам коментарите и си ви гледам с удоволствие. И мисля да ви кажа, например, Михайли Чан или там неговия сорт. Да, хайде чакат. Да, не чакам хора, не знам какво да се прави. Така че след малко се върна като кача този клип и го видите всички. И какво беше? И специално да гледате този хубав видеоклип на света, който бих искал да ви кажа, че повече Медус не се абонирайте. Защото аз вече не съм приятел, както чухте.
обичам да се сменим с приятели, ама вече не искам да съм приятел